Добре дошли в света на Essential, където най-добрите съставки от природата се съчетават, за да създадат върховната антиоксидантна мултивитаминна добавка от Ecology, съдържащ екстракти от суперплодове, като мангустан, акай и черна боровинка. Ecology Essential е пълен с витамини и минерали. Усетете ефектите на Ecology Essential, които могат да допринесат за намаляване на умората и изтощението, допринася за мускулната функция и помага за поддържане на максималната производителност с нашата премиум смес. Подкрепете нервната си система, когнитивните и психологическите функции, за да останете нащрек и концентрирани. Подсилете имунната си система и защитете клетките си от оксидативен стрес, допринесете за нормалното образуване на червени кръвни клетки, здрави кости, здрава кожа, както и жизнена коса и ногти. Essential е повече от просто добавка. Това е ежедневна доза жизненост и дълголетие. Изпитайте силата на природата с Ecology Essential. Essential. Отключете вашия естествен потенциал.